това ми е май 30 епизод, не знам нищо, не знам, защото вече имам 0 епизоди, имам вече 35, но един, то пак ми излага тапанара. Беха ми 36, сега са ми 35, тапанар бръсник. Как мога така да лъжи хората? Ако Данси е, има много, и ако съм по-малко, ще му напиша още един коментар. Ей, тапак, защо им пишеш? Защо лъжиш, че сме... Че си ме кликнала камбанка. Значи хора, сега аз малко съм играл, извинете, но това е новата игра. Фейли Брейкс. Значи сега ще играем тук и сега ще играем и ще ви покажа на вас хора. Ще ви покажа, ще ви играя, ще ви танцувам и си ще танцувам. И гледайте хора. И така все пак. И сега ще изберем котрите изберем. Плей старт! Пауза. А, да. А, така, супер. Плей! Не. Що ти са грешно това е? Ей! Ох, много се драми хора. Йошан Чинчи! Хиро, здравейте хора, аз съм. Здравейте хора, аз съм кола в кола БГ. Чухте ли хора? Измилих си нещо. Здравейте хора, аз съм кола в кола БГ. Ако искате още да го казвам за това видео и на другите видеа, ще го казвам. Много ми е смешно, хора. Още, айде. Здравейте, хора, аз съм вода химикалка. Здравейте, хора, аз съм химикалка вода БГ. А хора, много е смешно. Здравейте, хора, аз съм... Здравейте, хора, аз съм щупен жираф. Хора, много смешно. Бо! Шке ме пия си вода отдолу, във водата. Ето хора, сега пак ще започнем клипто. Здравейте хора, аз съм щупен таблет. Какво стана? Извинете хора, нещо стана. Кво прави сега? Ще ви покажа! Ей! Косата на космоса! Хайде да ви се гледа. И ако искате друга игра, само пишете в коментари. И наистина скоро ще правя първият ми влог. Наистина хора, ама наистина. Казвам наистина. И ако ходя някъде на плащ ли, на хотел ли, не хотел, а в Германия, някога като отидем в Америка, тогава ще ви говоря на английски хора, да нови ще ви харесва. Аз знам. Пакет, да ви кажа, че там е бела. Там е бела мръсната ти риба. Те ли е срам? Чакай да ти взем. Лим. Оу! Чес. Чакво? Оу! Взима нещата. Ох, чакай да се махи нещата. Да, но... Ая, видя! Зено! Не трябва да се минава. Не ли да се стане? И хората, ако могат да... Ако искат да дойдат, ще кажат... А... Що има? Нещо, което пречи на вратата. Какво е това въобще? Не знам. И така хора ще свикат. Хората и няма да знаят какво става. Махам се. Йо. Чакай това нещо. Хая! Не можа. Уцикази! Ето е. Давай.
И сега ще им на вратата хора. И все пак да. Искате... А, така. Не! Няма да отида. Ох, не. Няма да отида, не ми се води. Какво направих? Ох! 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 Ето тук да щупим ръв. Искате ли хора да щупим ръв? Да ви покажа, но аз съм го правил. Сега ще ви покажа пак, за да ви е готино. Значи, сега ще вземе тая батерия. Батерия ли е? Да. Някаква батерия. Идвай бе. Идвай бе! Значи, къде могат да се скачват, да се скачват по стълби, а? Добре, значи могат да се скачват. Така. Наистина, къде могат да се скачват, но там така е гръд се правят, за да са интересни, нали хора? Да, точно така. А, тук ги да видя са, къде да отида? Ох! Вижда. Полека, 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 полека. Значи, май, трябва да отида от... Ох, сега... Трябва ли да хода в бар? Ох, много ми е трудно с тая кола. Може ли хора да, да се смена? Но... Кво става, бе? Кво става? Айде това. Ето! Щупваме! Щупихме! Нашата земя! Щупена е! Щупихме нашата земя, хора! Ми, хора, айде, вече си щупихме нашата Ръв. Вече си нямаме нашата планета и аз. О! О, не! О, не, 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 не! Не видя какво става. Ужас. Ох, чакай да видя къде пада. Защото ми трябва да напълно някъде. Помощ! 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 Къде? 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 Какво става? Ето ги, ето ги, ето ги. Ох! Как да мина? Ето го. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Ето го, ето го, ето го. А, ето мога. Даже езика ми е бия, ужас. Бела коза съм аз. Ето го. Как го нося, аз съзнам. Ма не си, нали? Дезите на козите много ли са такива? Ето я. Много ми е мъчно за нашата земя, хора, но... Ай, град, сори. Сори! Кво правиш, бе? Кво правиш? О, но... Не, не ми казвай! Колко си гаден тапак, мръсник. Ужас. Щупи... О, аз го щупих още. Извинете! Чувствам се много гадно, че чупих нашата земя, хора. Много чест, много гадно се чувствам. Махай се, бе! О, ти ми дай това. А пък ти рвеш? Ехо. И още някой. Я видя. Сега пак ли ще видя тока? Това дриски ли са? Дриски ли са? Не, ох. Ако бяха дриски, щеше да... Върна хора. Ужас. Дриски. Гадаме на мекада, ама... Ако тази е песента, ще... Позна малко, като си танцуваме хора. Нали хора? Ох! Ауч! Ти ще видиш как ще ме скочи. Ха-я! Сега! Сега пусни... А, не, това не е песента. И хора, сега тук ще отидем. Фръц, фръц, фръц. Ка... О. Ка... Остана.
Ще съм нормална коза. Къде съм? Къде съм, бе? Ма къде съм? Ехо! Не ли някой? Аз съм някъде вкусно за ужас. Не знам къде е. Хора, нека не сме... Сключено ли? Е, сега ще го отключа. Сам трябва да видя рецепта. Стълби. Как само не стана загубен. Не знам къде ще го пусна. Ей, пускаме се. Вау! Трябва да скоча сега. Помощ, хора! Къде бе? Вау! Това да го е много светяло. Е, добре! Не мога. Това е вашата къща е много готина. Освен да ви щупа е това. Нещо и каквото е. Ти гледаш, какво гледаш? Нищо. Добре. Оф! Некъде много готино ме пуска. Бе, това, кажи ми, това къща ли е? Това, какво е? Ехо. О, няма никой добър. Мърс е. Та стане. Значи не там. Е, тази стая искам да видя къде е. Е, ме води хора. Йо, тук има друга стая. Ма как? Има една дупчета. Така се знам какво ще има. Какво стана? Друг, коза ли съм? Яка? Как? И вече имам тази коза! Хора! Супер! Ей, хора, много съм щастлив. Хера видео. Има ли някой? О! Добре. О, ще я съм. О, бошки мили. О, бошки мили, бошка ми, о, бошка ми. Значи, о, добре. Значи, видим. Тук да разгледам. О! Тя е разгледа ли си? Не! Още едно! Вау! Тук има хиляди сладки. Всичко е от сладко. И панделки. Аз трябва да живея тук. Това е много красиво. Какво правиш, бе? Какви са тия крави? Какви са тия крави, моля? Какво става тук, бе? Какво става? Ако това е дриска, ще пропадна. Имате си рибки? Уууу, тук има хлебо. Много пъти. Ако трябва да направя да... Как ли мога да те убия? Мази, какво трябва да направя? И тук има една врата. Има всичките тайни, сигурно. Същата ли врата? Не знам. Ти си на туалетната. Тук има. Няма никой. Аз чакам вратата. Ужас. Маху! Банята, какво има тук? Какво е? Къде е моя туалетната? Някаква туалетната. Не знам. И хора, това беше за този епизод. Много целувки, хръхнете ми камбанката. Бъде много лайкови. И хайде, чао, чао. Goodbye. Чао, чао, хора.